А като се бореха за първото място там. Да. Те у нея играят за убийство, е човек. То не е охлюв ги... Аз като ги слушах, на живо го гледах тогава. Той му вика, уби го е, уби го е. То комплексар, то е пълен. Така. Те не играят под бум и гледат на кръв да играят. А пък имат хуя учат. Имат. Но те ги учат. Стари. Те какво да ги учат? Стари пушки, ама. Стари пушки. Да? Дидо кой избра? Не, Дидо. Дидове? Да, няма. Видно посочи на тези. Да, така. Ама, те знаеш, че хора са го видяли. Една жена. Една жена го видяли. Какво да останем там от тебе? Четири са чак са готови тези части. Деля. И ще гледам порт по време. Айде! Ти тук къде ще пътуваш? Два часа. Браво! Без да иска. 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 Не можа да я хвани. Ти са за вратата. Той май беше трудно да е. Глупост след глупост! Първа минута! Можа да хвани. Тя влезла. Давай, айде! Шанс? Да. Ой, както казват, без информация, Радо! Ой, Радо, слабе! Това е глупост, ой, не се притеснявай, ще стане, давай! Че не е бъде, че се хвани? Това е глупост, се хвани. Да, е, да му да покажа, че ще бъде. Май му казвам или това, аз съм. Дай жилем, дай жилем! Леко, леко. Аре, кой е там? Браво, момчето! Браво! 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 Браво!
Are, văd ce Ai ce ai ța? S-au pus că ai te-o înceapă. Защо влизат си? Топката, чакай, винаги. Дай!
Алло, Джоф. Олег на волк ракат. Да, нищо няма. Ajde,
Дай, жиле! Оп! Покинем мисли! Ай, беги! Тего, мисли на тего! Кой там? Ей, иду за глазом. Удар, бля. Браво! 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 Серьезно? Далее, больше не тягать его к маркуту. Да. Больше, да, борди. Там сега минаваме стопката, не прекъсвам, Мариане! Да, да пиша групите как свърши, какво стана. Бига ли, не бига ли? Безмислено, да. Тут там винаги могу пройти. Здрасте. А ты как? Много, такая бы шумная битка ему там. Не, не то, я бы не прыгнул. Давай, Гоши, давай, Гоши. Мне как он вас его вендит. Молчу. Да, кой вам? Кой си има топ? Да! Да, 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 Нале. Вътре друг чичик.
Ей, какво стана? Пачът много на тисна. Пачът на тисна за два. Колко е, бе? Три на четири. И той ще е да е четвъртия, ама. След ли колко се е намери? Пак ще е да е го. Какво е? Желебните му, суполя. Да, да? А, върши го. Дай, дай! Дай, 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 Няма никой, бе. Няма никой, краси го няма. Инерция. Аре, Гуго набира. Топката да е в него. Некоя е удари вратаря, бе. Ма шо е са спрял? Ако не беше са спрял? Картон пак. Той не трябваше посегата. Е, стърма на топка. Стана студенко, обаче. Е, не. Леко лазвича. Това му настръхна козовата. Челев картона познаваш ли? Втори мач картон. Продаваш пари за картони. Ага. Браво!
направи. Ти го направи. Остра топка, кой искаш? Не му казва никой. Нали трябва да му подскажа, бе? Вашето толкова си. Виждане, да, виждане, да ги бе. Тя му са толкова, толкова за тръга. Динато, носи! Лепо, кацети! Ай, там, срещай там! Ти ще стане. Добре, добре! Малко по-пицеви ще стане. Ай, ще стане.
Že pak mu bude. Tut, dám mu draka od tebe. Kde? To dobrý match. Vy zvoní. Osídlo, osídlo, ve. Pravil. Краси, кажи на Гого да ни внимава с ръцете. Да не бута никой. Излезте, бе! Излезте, бе, 5-5 метра! Напомни му, че завра. Дино, Дино! Пускай, пускай, Дино! Пускай я! Дай, дай, дай! Ай, остави на Дино, бе! Беше побежда, пада още. Устая на дедове! Той не знаеше, да. Пойна, той беше засада. Дедо не беше? Дедо не беше, но той беше. Да мога стави? Да не играй, трябва да остави. Гогата не знаеш, че е в засада. Не, той не знаеше. Той от началото на атаката беше засада. Алекс на линията! Подожди, какво можеш да сделать? Да. Дай, дай, дай! Втора топка! Дай, газ, дай! Bine, așa și mi-mi dă zi. Stop, asta să spun, ia lui. Ideea cu aia. E tu ești acum pe balans. Hai cu tu ești. Dar nici tu e goleam, bă. Голям, стига да му чея. Гледа, когато на гори. Да, та, топка. Праси, праси. Лесно из него. Там, там. Скачи! Гого, внимай с ръцете. Ой, да,
Чудно. Още една луна. Това е бомба. Няма как да стане. Само Фибо и Плаго да се борят и да искаме нещо да стане. Останалите гледаме от близо. Шефаня! Саша, ти смотри. Да, рад. Браво, момче! Там не може да вземем решение. Питали сме да отстъпим ли. Всеко ти покрива човека, ти потичкаш зад тях. Кой има се? Фаул срещу вратаря. Стига, той е фаул си рез, то сте вратаря ни извика, аз се пропускам. Аз чам лоучу. Виждаш ли, че са засада, бе? Ти беше тук, бе, проблем. Айма си къде това топлита. Това, пускай! Не беше излязан. Ай, е център, ай! Е, Една кора остана с рак на терена. Браво!
кара 20 лет. Да, да. Дай беше и далече от него. Далеч трябваше да се върти малко повече. Ей, ние са пиени, Митя. Нещо, чайче, майче. Чакай, чайче. Да, да. Замръзна уши. Так е тук зад към бежи, там ви викаше, ай, улета, отвънка. Але той бе? Май той бе. А сега ще пъни вика. Айде! Айде, се отпускай, айде! Дай, Светло! Дай там, дай там! Жълтото. Имаше и защитник там. Защитника беше там. Той не беше последен, да. Той е между другото, този ще да играе първи път. Пламен. Кой гониш там? Пламен е гониш. Светло беше... Зато и не му дари червенчето, Светло беше минал зад него вече. Тръгне Гугл, бе. Ай, не гледаш, че не ти тая топка. Ай, не пам. Пак не можеш да я приценим отзад. Стъпете още! Това се навътре към съдята. Браво! Браво на вратаря. Браво! Там сме неориентирани, не сме агресивни. Топка нямаме, човек, бабане! Сега е много голямо пространство, отваряш, бе! Помръзна ми да го повтаряме, бе! Алекс, излез, давай! Между тях! Давай сега! Сега! Кога ще закъсняваш, бе? Сега! Не! А, не са тук! Не стой! Фазя! Погано, бага! Погано я стреля или я подай!
Să bigai! Dă-i, Alex! Alex! Va venzi! Și guzastră la spasă. Au o treabă. Stimă! Rătăcă! Vânzai! Засада! Сарята, сарята! Плавно прибираме, Алекс, на воду. Вече... Може да ми е призор, да си тяко прибираме. Това не стана горещо. Ти от... Това от чая, действай ти. Ти от чай, че не знае. Това не е, също се покажа. Дай ма се, дай ма се! Аз съм в Южгръб, спортния център. Ами, игрищата къде са спортния център? В парка. Южгръб. Да, има футболно игрище, аз съм на ним. На навката. Трета чака там между. Не, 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 нашите деца играят. Има матч в първенство. Добре, бе, няма проблем. Пожди, бе! Ей! Искаш да... А, мире. Че да падне? Родни ма не пада. Ай, после! Само да го дадеш, да го дадеш!
Дай вас, дай вас! Браво, Васе! Дай, Васе! Дай, Дуба! Много е изрепно. Яко степно. Яко напичам тя. Нека бе, нека. Тото е напичане, няма добре. Женско е. Пазия. Ай, зиди, там. Дай бери, дай бери! Бери, бери! Дай бери! Дълга се победи. Пак, пак! Само за банкета. Алекс, да, ще прекалявам много време да писвам. Ой, Мартина, играй, бе! Е, хубава си, играй. Ай, контра! Ай! Сара си! Бакай, бе! Стига! Патрона пристига, станете прави. Добре, Алек, добре, Алек, точно така. Патрона пристига. Обаче забелязвам една тенденция, баровците идват един след друг. Остава, ви двата от Велинград ли додахте, бе? Да, се работя като Вова, да не съм като него, е така. Ростка с тебе беше, да бе? Спомнявах без сега. Стога, Вили пристига. Още! Давай! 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 Давай
Мене извадија за дугу пак. Zani, izlez, pa gleda, izlez! Ajde, ajde, daleče si! Bilbo! Daj moj pak! Ajde, dođi, do! Bravo, što bravo, hrvete mi. Bravo, četa! Javno! Ajde to, sajte, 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 sajte. Evo, četa, koncentracija! I kontaka, i zaštita! Ajde, bravo, da. I tam zonata! Викторе, към втори! Към втори! Ти добре! Взей по-назад! Взей напред! Е, виж, виж, виж! Бързо! Авачов! Бърни е крат, че му покърне! Пак, пак! Трябва бага! Бага! Тигли му! Дай, дай! Издига главата да погледне! Не си му му! Не му беше удобно изобщо. Деска и не става раз. Браво! Браво! Пак! Избирай! Браво се! Браво се! Браво се! Браво се! Браво се! Браво се! Това е жилет! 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 Не, за цигари не съм си помислял! Остригал се! Кога беше това? Това е цяла седмица! Бенин още! Бенин! Желев, слез! Слез! Нямата там! Слез ти! Сам, сам! Ти не е мачок! Това е да няма да се върне. Това е да се върне. Това е да се Алек! Браво! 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 Ирай, ирай!
Вратарь 4 ска рамнули. Ще направи всичко как трябва, мал шанс. Това е дуспа ми, как и картон. Да, да, ми дуспа да чао да звона. Няма. Нямаме. Няма пропуск, и случва се. Няма. Е, да, да. Той ги бие по принцип. Другата топка.
сега май беше много. Васе, там няма. Елана са. Алекс, иди ви. Скачай, скачай. Браво, леви. Ама стига, още ще ви вкарали. Трезно е, то ми е издал басината. Басина се мукла. Так, да ти кажа да не е бъде. Дайте ми! Защо не го помня да гледам не мога. Не, не. Аз говоря с Гуанова на реката. Ма какво река? Да ги мачата. Не ги бил там на лук. Излез! Пак, пак, пак движение! Бага 8, бага 8, бага! Вите, я върна си. Той ще писал взема парите. Излез, излез! Няма, те са за материали. Ти е два бетон. Ти чипеш към него. Какво правим те? Тях ли е? Ти ме съм много отлога. О, се тръгвам. Да. Свърши, мачик тръгвам. Да, да. Да, ще ми разбира тук нещо. Дай ми нава, стяне! Между теб и Светло не трябва да минава човек, бе! Аз би си прибрах, не видях колко почна. Колко става? 5 на 2? 6. 6 на 2? Добре. Значи 2 гола са ми става. Абе, това Джидо вкара с гола, Дуспа и старвах, а? Ай, Дуспа и старвах? Да. Може да го свири на фана, че мога. И това сега за тях вкара там от фаус с града. Събота сте време? Арба. Там по-напред много биха, да? Там са. Кога взема един ги бихме там? Ти и тия са слава. Аз не нямаш. Така, жени ме, не виждаш ли? Сега, сега! Идва! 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 Ей,
Adică? Davai, igram, davai! Ой, скоро 5-6 голов, вратаря. И скоро просто. Хубавый удар. То есть, хубава стойка и такая добре застава. Все, что градите, пластира са добре. Пади вратаря, добре. Thank you.
8? Da. Се работиха за само 4 дни. Кривото, кривото, гледайте. Една загуба има от тия. Черноморец има две вече. Най-красивото време на царя. Как ги боим се? Браво! Концепта е рейм. Да не стане двуцифрен. Като бяхме там, им казах, че като тук ще вземат много лати на ера. Но там по мен е поляна с гната стрела. Браво, браво.
5-5-5, колко е изпят, толкова е изпят. Тогава дахме и резервни на рахме. Бошка, па ние, бе? Там е много газ. Там е ужас. Ето и мен е газ. Мингула като ми даваме, това е най-отвратително. Че и ние много малко. Не, то не е много. Той към 6 км, да, обаче... Ти коя беше на голямата победа 14 гола? Да, тия е от Пловдив. Слага се вътре! Давай, Стенли! Име, защо не си? Човек, следен крак само му е чукни в гроза, бе. Ще го прави хайп трик. Браво, браво! Четки ли? 9 на 2. Добре, други дизайни е на края. Ще го префърна. Трябва само да чукни следен. Добре, се загрени новия.